Влезте в матрицата, в IPS матрицата на 27-инчовия Acer монитор. Това може би не го очаквахте, но пък останалите 9 оферти ги очаквате, защото това са топ 10 оферти на монитори за белия уикенд. И следващата оферта е на геймърски монитор Acer Nitro с 100 Hz refresh rate, защото знаем, че не на всеки един нормален монитор му върши работа. За някой е нужен геймърски и този струва само 219 лева. Но сега ще ви издам една тайна. 100 Hz е само началото. Този 27-инчов геймърски монитор на AOC е с 165 Hz refresh rate за още по-мазен геймплей. Какво, не мога да казвам думата мазен по време на реклама ли? Добре, по-плавен геймплей. А ние плавно се придвижваме към следващата оферта на AOC геймърски монитор с извит екран, с който можете да се потопите доста дълбоко във виртуалния свят, не като нашият зелен екран, който използваме тук. Но до сега всеки монитор беше с Full HD резолюция. Знам, че някои от вас искат повече. И този монитор на AOC го предлага с QHD резолюция и VA панел. QHD резолюцията ни дава два пъти повече пиксели от Full HD-то и конкретно в този случай не на двойно повече цена, а само с 10 лева повече от предишната ни оферта. Може ли само да спрете да ме въртите, че започна да ми приушава? Знам, че някои от вас искат същите характеристики, но пък с IPS матрица, затова сме подготвили тези двата тук. 27-инчов монитор на MSI, който ще ви даде конкурентно предимство, от което се нуждаете, за да сразите противниците си. И не, това не са мои думи, това са думи на MSI. И 27-инчов геймърски монитор Asus TUF Gaming, който осигурява плавен геймплей без накъсване и забиване. Този път това бяха думи на Asus, доста по-пацифистично от тяхна страна. Кой от двата да изберете ли? Не знам, не давам финансови съвети, просто ви пускам оферти. А какво ще кажете за 27-инчов Alienware с QHD резолюция, 280 Hz refresh rate и закачалка за слушалките? Да, тук цената е доста по-висока, може би заради закачалката за слушалките. Но пък за това е бял уикенд и имаме 300 лева намаление на конкретния модел. Окей, нещата започват да стават широки с този 34-инчов MSI Optics. Размера винаги има значение и ако някой ви каза, че няма значение, той ви лъже. И също се отнася и за мониторите. Може ли само да ме сплеската обратно, че така не е готино? И накрая, но не на последно място, запазих за ентусиастите Samsung Odyssey G8 с 1000 лева намаление по време на белия уикенд. Това е 34-инчов ултра широк монитор, наблъскан с екстри, точно както аз съм наблъскан вътре в тия монитори по време на рекламата. Добре, може ли сега да ме изкарат от мониторите, понеже имам и друга работа за вършене? Ехо! Има ли някой, бе? Еми, явно ще остана в монитора, но поне съм в Samsung Odyssey G8 по време на белия уикенд и даже не мога и да си напазарувам.